Хайде. Това сега ще направя една серия от това упражнение. Покажи операторите в това. И дам крайната. Супер. Айде. Почвай. Почваме с гири. Супер. Супер. Супер си. Супер. Окей. Продължаваме с Давай за корем. Оп. Супер. Супер. Много добре. Айде следващо. Продължаваме към баланс ток. Добре. Правя клетове. Добре. Оп. Намираш баланса и почваш. Супер. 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 Това е много трудно, защото едновременно баланс трябва, едновременно и натоварваш и краката. Браво, супер. Супер, супер си. Окей. Продължаваме с най-трудното следващо. Лицеви опори, хайде. Като се умориш, може на колена. Хайде на колена малко. Супер. Супер. Много добре. Много добре, перфектно. Сега кофе с баланс, дай. Пак баланс. Супер. Добре. И? Лицеви и коремни. Започвам с коремни, защото... Айде. Два вида кореми. Дето така и с краката. Давай. Окей. Супер. Айде сега другия вид. Си дигаш краката, ножици. Сега другия вид коремни, който аз правя. Ножица. Супер. За долна част. Корем, браво. Уху. Идеално. Идеално. И финално лицеви пак. Три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, айде последна. Оле, оле, браво. Супер, браво.